Божидар Данев е следващият ни гост, изпълнителен председател на Българската стопанска камара. Здравейте, господин Здравейте. Данев. Гледахте, предполагам, днес. Информирали сте се за приемането на бюджета. Какво решиха депутатите? Какво да, ще кажете? Да, разбира се, ние го следим. 510 лева минимална работна заплата, минимална пенсия 200 лева. От 1 юли 207 ще бъде и 60 стотинки. Какво казва бизнесът? Бизнесът казва, че когато се определя една минимална работна заплата, тя трябва да се определя на основата на определен икономически механизъм. Защото административната промяна или административната прогноза за минималната работна заплата нанася сериозни рани на българската икономика. Както виждате, ние в последните години сме свидетели под натиска, може би, и на синдиката и под натиска на определени кръгове, политически кръгове. Ние непрекъснато променяме минималната работна заплата, без съответно да се променя брутния вътрешен продукт с необходимите темпове, които да отговарят на тази минимална работна заплата. Аз ще ви приведа някои числа, когато ние спокойно винаги говорим защо в Румъния еди как си, защо в Словакия еди колко си заплащането и така нататък. Но 2007 година ние с Румъния сме имали еднакъв брутен вътрешен продукт на глава от населението по парична покупателна способност. В момента те имат 30% по-висок брутен вътрешен продукт на глава от населението по парична покупателна способност. И естествено ще имат по-високо заплащане. Да не даме на сравнение, да кажем, с една Словакия, която имала почти 5000 евро на глава от населението брутен вътрешен продукт, по-голям от нас 2007 година. В момента техният брутен вътрешен продукт на глава от населението е 10 000 евро повече от нас. Тоест ние изоставаме все повече и повече като страна между всички конкурентни страни. Така че, за да говорим, ние много говорим за доходи, но за да говорим за доходи, трябва да говорим първо за производство, за икономика. Защото не можеш да раздаваш доходи без да има икономика. А независимо от всичко... Казвате, поради... няма економика. Как като говоря, предвижда се ръст около 4%? Говори се за една положителна тенденция. Госпожо Златарева, да, има ръст от 4%, но ние сме с конкурентни страни. И когато вие застанете, представете си, че бягате 100 метра, не е важно, че ще подобрите вашето постижение, а важното кой ще бъдете, а ние сме последни. Всичките ни изпреварват. Да, защото казват, базата, от която тръгваме, е много ниска. Напротив, не, румънците и ние бяхме от еднаква база. Да, тук не е въпрос на база. Тоест, колкото е по-ниска базата, толкова по-лесен е ръста. Точно обратното на това, което вие казвате. Така че, за голямо съжаление, ние не можахме да използваме тези чудесни, щастливи години за българската икономика, когато ние имахме изключително много шансове и можехме да постигнем ръстове. Какво пропуснахме? Ами пропуснахме тези шансове, например, срутването на цените на петрола. Пропуснахме дърпането на европейската икономика, която не е вече бедната дама, а която расте с добри темпове и расте нашия износ значително. Пропуснахме това, да кажем, че в последните години ние имахме сериозна финансови субсидии, които е нищо друго, освен финансов допинг, който имахме от Европейския съюз. Пропуснахме да не влизам в събитията, които са в Близкия изток, които направиха огромен скок на туризма в България. Не поради наше добро управление, а просто поради външни условия. Или да кажем по ръста на оръжейната ни промишленост, която направи неимоверен износ. И независимо от това, ние за едно бъдеще, което трябва да говорим, трябва да гледаме преди всичко инвестициите, които са, бих казал, точна... Чуждестранните инвестиции, преките. Не само чуждестранните, и българските инвестиции. Всички инвестиции... Добре, да видим какво показват те според вас. Те показват, сринали са за последните години с 32% пункта. Тоест, фактически, ние не правиме икономика с инвестиции. Не може икономиката да не... да се прави нова икономика, при това този технологичен бум, който има света. В момента света преживява технологична революция. Забележете, че нашите депутати се занимават дали да вдигнат на заместник-министрите заплатите, дали да вдигнат заплатите на еди кой си сектор, дали да вдигнат заплатите на еди кой сектор. Никой не се занимава с проблемите как да вдигнем брутния вътрешен продукт и каква е нашата политика в областта на индустриалната ни политика. Каква е тя?
Защото все пак гръбнака на българската икономика е индустрията. Това е истината, върху която се гледат износа на България. Да видим какви продукти изнасяме. Имате ли добавена... Като говорим за производство, какво ниска, ще ни кажете ниска, за това? Ниска добавена стойност продукти. Последните няколко, разбира се, 6 месеца, може да кажем, че благодарение на търсенето на продукти, които също, за съжаление, са изработени шеме в нашата страна, като свързани с автомобилостроенето, свързани с някои, бих казал, подсектори на машиностроенето, расте този сектор, растат български износ. Резко намаля българския внос, поради пак външни фактори, намалението на цената на петрола, но все пак ръста на брутния вътрешен продукт, който е в основата на добрите доходи, е, за съжаление, маргинален сравнение. Забележете с конкурентите. Ние не отиваме да конвергираме към европейската средно заплащане или, да кажем, среден брутен продукт, за да не говорим винаги за заплащане, а ние се отдалечаваме, като огледате внимателно числата. Ако трябва да говорим за двигатели на икономиката, какво ще посочите? Естествено, че бихме могли много неща да посочим за двигателите на икономиката. Не, реалните. Какво виждате? Кои са? Кои са двигателите на икономиката като индустрия или вие говорите като стъпки на правителството, като на управлението? Като индустрия говоря. Като стъпки на индустрията, разбира се, България трябва да развива все, преди всичко да продължава да развива машиностроенето, което е с по-висока добавена стойност. Трябва да започнем да спираме да изнасяме суровини, да почнем да произвеждаме продукти. Например, България е един от най-големите износи на мед, сурова мед или мед на листа. Защо България да не може да произвежда, както порно произвеждаше, контактори или еди какви си, или захранващи системи, които са на основата на меда, т.е. да има повече добавена стойност? Или какво пречеше, какво пречи, да кажем, да навлеземе, защо трябва да изнасяме жито, тук жито в Турция, да внасяме оттам макарони и техни произведения? А да не тази добавена стойност да не стане в българската индустрия, в българската икономика? Така че много неща бихме могли да говорим, не е въпрос на толкова кратък разговор. Но това вдигане на винаги административно вдигане на минималната работна заплата има и друго много тежко последствие, госпожа Златарева. Ние разрушихме адекватната система на заплащане в страната и срутваме ценностната система на българския гражданин, защото той получава, независимо от това какво е образованието му, и не желая да има образование, вие добре знаете кризата в образованието ни, защото той получава възможността едва ли не допълнено с два други неевропейски механизми, какъвто са класовете и какъвто е минималните прагове, допълнително заплащане, което е просто неясно защо го получаваме, като няма икономически резултати. Нали знаете, че това не е прецедент да имаш гарантиран минимален доход? Има страни, които имат такова. Не гарантиран минимален доход, да, госпожо Златарева. Но този гарантиран минимален доход обикновено в тези страни почива на определени механизми. И тези механизми, например, са заложени, както до сега имаме вече съгласие, като че ли последното може от днеска да ви кажа от преговорите по нашите комисии, в нашите комисии, и имаме съгласие да се ратифицира конвенция 131 на Международната организация на труда. Има едно малко разногласие по повод тълкуването на терминология в това. Само да кажем за какво. Моля? Конвенцията, казвам. Да, конвенцията е 131, да. 131 на Международната организация на труда, която определя механизъм за минимална работна заплата. Тоест, ние сме готови, качи ли синдикатите са готови, тя да бъде предложена. И синдикатите са готови да, на това. Готови си. Имаме едно малко разминаване по поглед по един оглед на един термин, който няма точен превод, защото нашите колеги, които са го превеждали в Министерството на труда и социалната политика, са стъпили на руския текст, а не на английския текст, и затова ние в момента искаме тълкуване от Международната организация на труда. Тоест, ако няма механизъм, който почива, забележете, на реални икономически параметри, а бъде засмукван от политиците си, за да могат да търсят електорална подкрепа заради своите действия, ние няма да може да имаме просперираща икономика. И тъй като аз казах, че се разруши адекватната система за заплащане, не знам дали сте забелязали внимателно стъпките назад на синдикатите, които почка да говорят, че трябва да има и минимална работна заплата за висшистите,
минимална работна заплата за социалните работници, защото, защото те разбраха, че разрушиха, да, разрушиха адекватната система на заплащане. Не може, извинявайте, една чистачка в съда с 20 годишен стаж да взима повече от един начинаещ съдия. Не може. Не може една чистачка в друга организация, която има, да кажем, айде да не е с 12%, както е в съдебната система, всяка година покачване на, на работната и заплата, на минималната, а с 0,6, което е 12%. Механизма, около който намирате общ език, казвате вие, с издата синдиката ли намирате общ език? Да, в това отношение по конвенция 131, мисля, че нещата стават окей. Дано да бъде, да не се разминаваме повече от тук нататък. Разбира се, ще чакаме и този превод, който не превод, а по-скоро едно това тълкование на определени термини, които се използват тази конвенция, на какво отговарят. Моля ви за ваш бърз коментар на данни, които вчера бяха изнесени за това, че от Института за пазарна икономика за регионалните профили, показателите на развитие в отделните региони. София... Ето виждате доста разминаващи се данни, това, което даде колегите от Института по пазарна икономика. Ние твърдяхме, че там, където има магистрали, ще има развитие, а най-зле се оказа, че е Сливен. Значи не е само магистралът. Северните региони пак си остават... Ама съвета северните региони. Говорим най-зле е региона Сливен. Да. Най-зле е региона така. Сливен. Това значи не само магистралът е причината, а има други по-дълбоки причини. И когато вие вкарвате една заплата административно с минимал, вие убивате малкия бизнес в тези региони, какъвто е факта. И това е разрушаване на адекватна система на заплащане. Защото ако погледнете демографията на българските предприятия, ще видите, че няколко хиляди фалират годишно и специално от тези региони. Това създава един допълнителен проблем. Ние прекалено почнахме да се урбанизираме. Притока в София, в Пловдив, в другите градове е вече гигантски. Той съзнава сериозни проблеми. Не само обезлюдяването, а говорим и за проблемите на големите градове. Така че тези неща трябва да се мислят комплексно и като система. Не са толкова прости нещата. Пипането на минималната работна заплата е свързването с много друго регионални и браншови проблеми. Ние оголваме цели браншове от работна ръка, където не може да имаме тази добавена стойност, и оголваме цели региони, в които няма тази възможност. Да, в София може да бъде тази заплата. Да, в Пловдив може да бъде тази заплата. Но това е даденост вече в страната. Ще се разтваря ли тази ножица, разликата между регионите? Или как смятате? За мен е задължително ще се разширява. Тук е въпрос и на... Най-същественото е, че има няколко много сериозни мегатенденции, бих казал, в света. Основните мегатенденции са свързани, разбира се, с новите технологии. Ако България не се включи в тази битка за новите технологии, които коренно да променят нашата индустрия, да говорим за нашата икономика изобщо, не говорим само за индустрията, ако не се промени начинът на управление, извинявайте, мисля, че всички хора са свидетели, че ние от 10 години говорим за електронно правителство. Кажете ми, какъв е проблема на основата на ЕГН-то, вие да имате една карта, която върви навсякъде. Правят в момента и административни реформи, знаете и така. Извинете, да завършим така, няма страна с 330 000 лева администрация. Няма страна с над 50 000 взети в областта на сигурността и 200 000 допълнително охранителни системи. Извинявайте, ние сме една измислена страна. Така ли да защитете? Ние сме една измислена страна. Добре, казва Божидар Данев от Българска стопанска камара. Така се разделяме. Това беше последният разговор за днес. Гледайте още от деня и утре.